3-4-5 лилиума, 35 евро. Супер голема наценка, това не е сериозно. Не е сериозно. Вижди си как ще е сега. Това позирай, какво? Дам сметката на Револют. Ще ти дам, бе, колко, бе? Ти с брат си ли ще плащиш с пари, не мога да разбера. Аз та взимам и ти вече... И ти вече ти играм по свирката, нали? А ти ма купуваш направо. Те купувам. На доверие. Ще правим договор. Ще правим договор. Значи... Няма без пари, брат. Я на колежките иска да си подаряват. На колежките ще Те подаряваш. сапун вземи там, да. Сапун да се къпат. Еми, какво правят? Ама няма много движение, мисля, че ще има хора с букети, с такова. Няма, и аз това гледам, че никой не носи явно. Виж, тия бари много. Явно има скъпичко. 3-4-5 лилиума, 35 евро. Добре ли? Брат, тия се обърнали едно към едно, бе, човек. Единична роза с целофанче, с такова, нали? 9 евро. Говорих с един човек сега, 18 между лева, другото, че брат. каза за розата преди малко Павловче, който има царски магазин, е имал в годините царски магазин и вика, розите, вика, ги вкарвам от Еквадор или от Хондурас, откъде каза, че ги вкарва, на 1 евро, вика, ми пристигат. Супер голема наценка, това не е сериозно. Не е сериозно. Вижди си как ще е сега. Здравейте. Чакай. Ти мога да фанси този телескоп. Ай, какво прави бебето, бе? Расте? Това позирай, какво? Дали стават хубави? 2 месеца? То зависи от тебе, дали си хубав човек. Бати готини снимки. Естествено. Да ги получа? Като... Колко? 50 Дам сметката на Револют. Ще ти дам, бе, колко, бе? Ти с брат си ли ще плащиш с пари, не мога да разбера. Защо брат си плащиш с пари? С кръставичат, краставици, няма Ма как, ти нали? моли да плащиш куче Да. със салам. Не става. Един ден като стана голям журналист. Така? Той ще дойде този ден. Ема ти си почти много близо си като цяло. Почти. Да. Като стана голям журналист, взимам, да имам много възможности телевизията Айде, да аз се телевизията да ми надявам. каже, Разбираш. телевизията на мен да ми каже, имаш бюджет, намери си само човек да те снима. Е, това е. Аз та взимам и ти вече... И ти вече ти играм по свирката, нали? А ти ма купуваш направо. Те купувам, Ага, наемам те като брат. да, е това е. В смисъл, даже няма да има нужда от договор, той ще бъде устен и на доверие. Ще правим договор. Ще правим договор. Значи, Ама договор ще е много изгоден за тебе. какво нема? Разбираме се твърдо, давам си ти едни пари. 5-6 хиляди евро. И ще брат, аз има ли смисъл да бачкам за теб, ако не изкарам поне толкова, колкото ми е минимума за месеца? Толкова ли да ми е Ей, брат,